Три шуменски общини ще избират кметове на балотаж в неделя. В областта втори тур на изборите за общински кмет ще има в Шумен, Велики Преслав и Каспичан. Близо 77 400 жители на Шумен и селата ще упражнят правото си на вод в 131 секции. В 9 села на втория тур избирателите ще гласуват за кмет на община и за кмет на населеното място. На балотажа машини за гласуване ще има в 108 секции на територията на общината. В 123 от секциите в община Шумен ще има видеоизлъчване в реално време след края на изборния ден, за да се следи броенето на бюлетините и попълването на протоколите с изборните резултати. Извън този обхват ще бъдат 4-те подвижни урни и секциите в Шуменския арест, болницата, Дома за стари хора и Държавната психиатрична болница в село Царевброд. Иванка Петрова официално встъпи в длъжност за четвъртия си пореден мандат като кмет на община Смядово. На тържествена сесия на Общинския съвет в присъствието на областния управител на Шумен, професор Добромир Добрев, Петрова и новоизбраните 13 общински съветници, заедно с избраните на първи тур кметове на кметства, положиха клетва. Иванка Петрова спечели изборите в Смядово още на първи тур, като кандидатурата й бе подкрепена от 57,86% от гласувалите избиратели. Областната дирекция на МВР Шумен ще издава удостоверение за гласуване на български граждани, които нямат издадена лична карта или не притежават валидни документи. За гражданите, които вече са подали заявление за издаване на лични карти, тази услуга ще бъде ускорена. Условието е гражданите да подадат лично искане за издаване на удостоверение и паралелно с това да подадат заявление за издаване на нова лична карта. Документът е валиден само в изборния ден и само пред съответната избирателна комисия. Искане за такова удостоверение може да бъде подавано в сектор български документи за самоличност Шумен, както и в звената в Нови пазар, Велики Преслав и Каулиново. От полунощ до приключването на изборния ден в 20 часа на 5 ноември се забранява предизборната агитация. Изборният ден започва в 7 часа в неделя и ще продължи до 20 часа, като има възможност да бъде удължен до 21 часа. В деня на вота са забранени агитацията и поставянето на агитационни материали на партии, коалиции и инициативни комитети в изборните помещения, както и на разстояние по-малко от 50 метра от входа на сградата, в която се гласува. 35-годишен мъж от Шумен е задържан за притежание на наркотични вещества. През нощта на кръстовище, образувано от улиците Васил Априлов и Васил Друмев, от полицейски екип била извършена проверка на 35-годишен местен жител. Униформените намерили в него хартиена сгъвка с две бучки бяло вещество около 2 грама, която по данни на шуменица е амфетамин. Иззето е, предстои да бъде изследвано. Мъжът е задържан за срок до 24 часа в полицейското управление в Шумен. За извършено престъпление е образувано досъдебно производство. Заради неотложни ремонти на 3 ноември до 17 часа ще бъде прекъснато електрозахранването в района на село Върбяне. Абонати електрозахранени от трафопост Съвет без ток ще бъдат също така и от 6 до 8 ноември. През почивните дни прекъсвания на тока няма да има. Електроразпределение Север се извинява на своите клиенти за възникналото неудобство и се надява на разбиране, а допълнителна информация може да се получи на телефон 0700-1-61-61. Продължава тенденцията за ръст на острите заразни заболявания в Шуменско, отчита регионална здравна инспекция. През изминалата седмица са регистрирани общо 154 случая срещу 140 за предходната седмица. 86 от тях са диагностицирани с остри респираторни заболявания и грип, толкова са били и седмица по-рано. Слабо покачване на COVID-болните сочи още справката на здравната инспекция. Регистрирани са 56 случая срещу 46 за предходните 7 дни. Почти половината са в община Шумен, 13 са във Велики Преслав, 9 случая в община Нови пазар, 5 в Каулиново, 2 са болните в Хитрино, 1 в Каспичан. В останалите 4 общини от Шуменска област няма диагностицирани с COVID-инфекция. Ръст на случаите на ламблиоза отчита здравната инспекция. 7 са заразените при 1 седмица по-рано. Ламблиозата се причинява от микроскопичен паразит, който засяга тънкото черво, след като човек влезе в контакт с него. 4 от заразените са в областният град.
Православната църква чества паметта на Пимен Зографски. Той е обявен за светец на 3 ноември. На днешната дата празнуват и българските художници, иконописци и реставратори. Преподобният Пимен Зографски обновил около 300 църкви и 15 манастири и собственоръчно ги украсявал със стенописи. В края на живота си се установил в Черепишкия манастир, където починал през 1620 година. Впоследствие разбойници запалили манастира. Тогава монасите на Суходолския манастир открили гроба и пренесли нетленните мощи на преподобния в своя манастир, където трябва да почиват и досега. Този манастир някога се намирал в пределите на българската Видинска епархия, но сега се намира на територията на бивша Югославия.